от началото на годината до 20 октомври по неприключени данни, т.е. продължава обработката за произшествията, знаете, 30 дни след настъпването продължава да се събира информация по отношение на статуса на хората, които са ранени при пътно-транспортни произшествия. Данните сочат, че за този период от началото на годината до 20 октомври са настъпили 5817 тежки пътно-транспортни произшествия, при които са загинали 362 човека и са ранени 7323, като спрямо периода на миналата година произшествията са повече с 225, загиналите са по-малко с 68, а ранените са повече с 24. По отношение на седмицата, която изтече от 14 до 20 октомври, тежките пътно-транспортни произшествия са 144, с 3 загинали и 183 ранени. Като спрямо предходната седмица, произшествията са по-малко с 11, загиналите са по-малко с 8, а ранените са по-малко с 7 човека. Данните сочат, че в повечето от случаите нарушението, което е допуснато, за да се стигне, причината за да се стигне до произшествието е поради някакво нарушение, извършено от водача. В изминалата седмица, в 137 от случаите, от 144, грешката е била на водача. Това е 95% от всички произшествия. Голяма част от хората, които участват в движението по пътищата, са възрастни хора над 64 годишна възраст. И в голяма част от случаите те сами предизвикват пътно-транспортното произшествие, особено когато участват в движението като пешеходци. Започва денят да става по-къс, по-късно се съмва, по-рано се стъмнява. Затова се обръщаме с препоръка към всички хора, не само към възрастните, но особено към тях и, разбира се, към децата. Родителите нека да се погрижат, да бъдат с по-светли връхни дрехи, да имат светло-отразителни елементи по дрехите си и съответно, разбира се, когато са пешеходци, да използват площите, предназначени за пешеходци. Това са тротуарите, подлезите и надлезите. Когато се движат в участъци, в които няма изградени тротуарни площи или отделни алеи за пешеходци, нека да не забравяме, че тяхното място на пешеходците е противоположно на посоката на движение на автомобилния трафик. Възможно, колкото може по-в банкета, в тази част, която ги отделя от онази част от платното за движение, по която се движат автомобилите. Законът го е регламентирал с цел пешеходците да възприемат достатъчно на време автомобилното движение и да може да вземат мерки за собствената си безопасност. По отношение на това, в кой момент точно биха били възприети от водачите на превозни средства, всеки му е ясно, че колкото по-тъмни са му дрехите в по-тъмната част от денонощието, толкова по-късно този пешеходец ще бъде забелязан. И сега се връщам обратно на възрастните хора. През изтеклата седмица като водачи са били ранени 14 възрастни участници в движението по пътищата, като пешеходци са били ранени 21, като пътници са били ранени 12 възрастни хора. Това са хора над 64 годишна възраст. Нека не забравяме, че голяма част от тях също са в възраст, в която се чувстват работоспособни. И именно за това са нашите препоръки към всички. Нека се съобразяваме наистина с това, че възрастните хора са по-трудно подвижни и същевременно с това, че децата пък са много енергични и особено когато са в групи деца, нашето внимание трябва да е насочено към тях. Най-голяма част от произшествията през изтеклата седмица са настъпили, когато говорим за нарушението, което е извършил водачът, най-голямата част от тях са настъпили при отнемане предимство на пешеходец. Този акцент трябва да
подскаже на всички ни и за това отделих толкова внимание на пешеходците и на възрастните хора и на децата, от гледна точка на това, че най-голямото като брой произшествия, най-много като произшествия се отличава тази седмица произшествието от вида от нарушение на водача, говорим, да отнема предимството на пешеходците. Да, 20 пътно-транспортни произшествия. По 14 произшествия има при несъобразена скорост с пътните условия и с други условия. Общо 28 са поради несъобразена скорост, но тези, които конкретно са изведени по отношение на пешеходците, знаете, че там винаги пешеходецът е с по-тежките травми, каквото и да се случи. Съответно, при неправилно движение назад има 7 произшествия, при навлизане в насрещното движение има 5 произшествия. Така че маневрите и предимството и скоростта отново очертават трите линии на поведение на водачите, които би следвало да полагат достатъчно усилия. И самите те, разбира се, пак обръщам внимание, пешеходците също имат своите задължения. По отношение на настъпилите пътно-транспортни произшествия през изминалата седмица с мотопеди и мотоциклети. Настъпилите произшествия са 28, като две от тях с мотопеди. По отношение водачите, 26 мъже от мъжки пол и две от дамския пол, като най-възрастният водач на мотопед е на 71 години. Няма загинали, ранените са 20. И двама. С участието на мотопеди 2 произшествия, 7 произшествия с мотоциклети над 125 кубика, много е важно това нещо, и 19 са мотоциклетите. Сега съм се постарал тук да извадя няколко снимки от тези водачи, които коментирахме, които са управлявали и са наказани с глоби над 2000 лева. Няма начин държавата да не бъде да не се справи с това нещо в лицето на МВР и в частност с пътна полиция. Няколко снимки. Колегата Петров ще ви го предостави, ако нямате нищо напротив. Като един водач тук е хванат 3 пъти. Знаеме го. Абсолютно всичките. Следващо. Тоест на няколко камери един и същ последователно. Да. Това са тези 41 водачи, които сме ги установили. 25 от тях са заплатили глобите. На 16 са им връчени електронните фишове. Остава само 3, на които все още не сме ги установили къде живеят. Знаем къде живеят, но не ги намираме на адрес. Именно затова сме ги заложили на камерите, когато преминат покрай камерите, ще бъдат установени. Това е предимно на околовръстното става, така ли? Не само на околовръстното. Ами, защото две от трите снимки бяха на околовръстното. Най-много са на околовръстния път и на територията на Ловеч. Тези водачи, които издирваме, те са в Благоевград, София и Добрич. Тримата.